Така, тук виждаме, това се случи преди 1 час, но все пак аз да го коментирам. Тук виждаме как Марио и Стефан се състезават. Марио го минава някакси, успява да го мине. Има 2 кръга. Тук все пак виждаме някакви сблъсъци, тъй като Стефан и Марио се обиждат, а на Марио не му става приятно, затова успява да го мине от вътрешната страна. Като... Да. И сега Марио го минава, той тук се прави, че бяга нещо на колелото си, а Стефан се отказва живота си, както може да видите. Той няма смисъл дори да се състезава с него, тъй като, да, на Марио колелото му е на по-голяма скорост и може да развие повече. Нищо му е по-трудно. Това в момента само да ви уведомя, че го снимам докато се прибирам по една много тъмна уличка, която не ми харесва, но това е друг въпрос. Така. Сега почват втори рунд, като овсянък куче. Втори рунд започна, като тук виждаме как Стефан чити и Марио казва, че няма да му позволи да го мине и затова започва да го следва и тук казвам, ако сте видяли кой е победил някакси, сега с показалица надолу показвам, да пишете долу коментарите, тъй като имаше много саундтрак и за това искам само да ви благодаря. Чао!